Здравейте, драги зрители! Сега ще ви покажа как се рисува Дарко. Здравейте, драги зрители! Вижте как се рисува. Вие сте съдорели звезди с кабеги. Снимайте как ще дадем. Ето го и най-хубавият съдолет. Съдоледени звезди, как ще кажам. Авторизиране на Дарко. Изведнъж ми отскоча, реших да взема сладолет и да го прекръстя на мен. Той е толкова вкусен, дори е като мен. Мърдите от тук 6 сладоледа ми тече по моите ръце, ще ги изсипа в своите гъзе. Той е толкова хубав, че направо ще умреш. Ако го хапнеш, направо ще се изумиш. Да го хапнеш още веднъж. Елай, вземи от магазин Дарко TV и вземи сладолет. Събирайте клечки и ще спечелите. Вие си са най-хубавото шоу. Сладоледни звезди. Даркото. Моля, посетете ни на нашия сайт. www.при. Вижте, това прилича нещо като шоколад. Ето. Това е много хубаво. Но е много трудно за ядене. Дай малко и на мен. Ще го изяде. При. И го този съдоречи направо да си оближиш пръста. Погледнете го. Надявам се да ви хареса нашата реклама. Моля, посетете я. Ете, вижте как се яде сладолед. Дори с тази пръчка можеш да дори да